Здравейте, драги зрители, аз съм EveryBG и намерих тайната на Team Fortress 2 Meet Your Match. Всякакви хора мъчеха по всякакъв начин да направят сървър на най-новата версия. Няма плюс бутон, няма нищо, нищичко. Всъщност, през цялото време тук по тренинга е имало Create Server. Това е най-срамното нещо в света. И да, това исках да ви кажа, драги зрители. Чао и до следващия път. И ето вижте, всичко си е тук. Можете да пишете каквото искате като заглавие. Обаче не може да пише на български, това е гадното. Ето. Можете да напишете колкото си искате играчи. Можете да напишете някаква парола. Можете да напишете на безкрай време. И всякакви глупости. И цъквате старт. Ето, тук избирате мапа. Просто цъквате старт и сте готови. Толкова много хора мислеха как да стане. Пък през цялото време е трябвало просто да скролнеш веднъж. И ето. Боже. Вече наистина цял, драги зрители. Боже, срам е. Срам е.